Добър вечер, уважаеми зрители. Гледате предаването Студио 18. Така, както знаете, от месеци наред в различни издания на нашето предаване говорим за това как икономиката ни да бъде по-ефективна, как самите ние като потребители всъщност да се нагодим към новите условия. Те безспорно така са изпълнени с много предизвикателство. Едно от тях е, разбира се, енергийния сектор, където очевидно цената на природния газ, а и тази на петрола, тенденцията е да растат и ще растат. Същевременно снабдяването с подобен тип енергийни източници става все по-трудно, разбира се, на фона и на войната. За сметка на това, електрическата енергия може би никога не е била по-достъпна от възможностите, които имаме в момента. От една страна, слънцето реално е неизчерпаем ресурс, който можем да го използваме. От друга страна, всеки един човек, тук говорим, разбира се, за хората като физически лица, не като фирми, не като юридически лица, могат да се възползват от това. Стига да имат желание, стига да има, разбира се, и добра законодателна рамка. За всичко това ще си говорим с Цветозар Захариев, енергиен експерт, специалист по темата. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Безспорно сте прав, че има ръст на цената на енергоносителите и той е повсеместен, не само на горива, въглища и така нататък, но има ръст и в цената на материалите, от които се правят, да кажем, слънчевите панели, като казахте, достъпна енергия. Енергията е достъпна, но само тогава, когато може да ви е сигурна. Защото ако вие си поставите на вашия дом соларен панел, както казват обикновените хора, вие ще имате електричество тогава, когато е светлата част на денонощието. А и след това... предимно летния сезон. Не, има нови поколения панели, които улавят само разликата между светлия и тъмния диапазон на денонощието и генерират електроенергия. Да, пика е, когато е най-топло. Но въпросът е какво се прави, за да станат те по-достъпни за хората като граждани на страната, като държавна политика, и второ, какво се случва през нощта. И третото важно нещо е какво се случва с тази енергия, която е излишна на вас. Примерно, ето аз и вие сега сме на работа. Представете си, че цял ден сте на работа и вкъщи няма никой. И имате излишна енергия. Какво се прави но с нея? Но пък има и много слънце. Тоест, това е точно пикова, така, пикова мощност. Какво правим с нея? Депутатите приеха промяна в Закона за възобновяемите енергийни източници за собствени нужди, но определено има нужда от упростяване на процедурата, за да може вие да си изградите някакъв вид такава мощност. Поправете ме, ако греша, но единственото, което те облекчиха като процедура е, ако всъщност производството над нуждите просто го оставяме, т.е. спираме го. Не става въпрос за упростяване на процедурата, в която ние имаме по-голяма произведена мощност от тази, която потребяваме, и съответно да я върнем към ЕРП, което пък да я преразпредели. Имайте предвид, че това е, как да кажа, непрофесионално изпълнение в закона, защото първо, винаги соларите ще имат пик лятото, светлата част на денощ. Второ обаче, ЕРП-тата, като отговорни за мрежата, няма как да ви изолират от така нареченото магнитно поле. Т.е. вие да не отдавате в мрежата самия факт, че вие генерирате електроенергия, на чисто физичен принцип ще натвари мрежата. ЕРП-тата какво трябва да направят? Как се урегулира това нещо? И още нещо, ако вие имате излишна енергия и не ви трябва, нали, всички говорим за висока цена на електроенергията, по-добре да я отдадете в мрежата, когато на вас не ви трябва, предприятията работят и после да ви го върнат. Чисто като стока, как си го представете. Това също не е регулирано закона. Какво значи собствени нужди 5 мегавата? Вие знаете ли колко много са 5 мегавата? 1 мегават соларен панел е на около 10 декара. Площ равна или скапна, няма значение. Кой нормален човек ще си похаби двора за соларен панел? Да, управляващите казват, че имат план за развитие на гигантски батерии в Маришкия басейн, ама аз до сега нищо конкретно не съм видял. Със сигурност. Добре, постижим ли германския модел? Разбрах, че в Швеция нещо подобно се практикува, при положение, че Швеция е доста по-на север, въобще не можем да говорим за сравнение географски ширини, но все пак там
модела с използване на термопомпи с голяма част от енергията, поне 30% от това, което се използва от термопомпата, да си го произвеждат сами на покривите. И това е едно от изискванията в голяма част от провинциите, за да се даде разрешение за строителството на дадена сграда. Абсолютно сте прав, но тук засягаме и нещо друго. Всяка страна сама по себе си е с различно слънцегрение, различно наличие на геотермални източници. Например, София като столица на страната има най-голямата топлоелектрическа централа, която има и когенерация. Но никой не се замисля да използва минералната вода за отопление на софиянци. Това е съвсем разумно решение. Някой ще каже, ама тя не е достатъчно гореща. Добре де, 30-40 градуса и после до нагрявата. По-лесно. Със сигурност е много по-икономично. Да. Държави, за които вие говорите, като Швеция, примерно, използват много сериозно геотермалната си енергия. Там няма пропуск в това отношение. Тези цикли, за които вие говорите, са така настроени в законодателството, така, защото вие, когато си изграждате, да речем сега една нова публична обществена сграда в Германия, сте задължен в паркинга да имате определен брой зарядни станции за електромобили. Много се говори по темата, че трябва да бъдат изградени зарядни станции за електромобили в България. Обаче откъде ще дойде тая електроенергия? Ако теоретично си представите, че има 30 000 зарядни станции в България след 3 години, това означава да имаме един нов блок на АЕЦ Козлодуй, който само тях да захранва. Нали, говорим за нов вид гориво. Тогава какво правим? Къде ни е стратегията? Какво се случва с хората? Тази електроенергия, за да е евтина, тя трябва да е достъпна. ЕРП-то трябва да вложи значителни инвестиции, което ще оскъпи услугата им, за да може да стане така речета смарт грид система. Нали, си го представете така. Ако вие живеете в, да кажем, квартал Люлин и живеете 5 блок, имате един трафопост, но сте си сложили соларни панели на покрива на влока. Когато решат да правят някакъв ремонт от ЕРП-то, те трябва да знаят, че по този клон, по тази жица, грубо казано, няма ток. Ако вие го пуснете, т.е. генерирате ток, какво правим със сигурността? Много често соларните панели могат да пострадат при такива бедствия, като градушките, за които също се говорят. Да, всъщност все още са доста уязвими за градушките. Точно така. Тогава какво правим? Да, ще го подменим, но в един момент няма да има електроенергия. Откъде ще дойде тази, за да няма режим, да няма пропуски? Соларната енергия като цяло вето се хубаво нещо, но трябва много сериозно и детайлно планиране. Например, в Добруджа добива на електроенергия от единица площ е един. В Родопите е друг, нали? Абсолютно. Така че трябва да има планиране. И не може, разберете, соларите като солари са нестабилна енергия, защото само в определена част от денонощието я има. А после електроенергийната система не може да изпадне в дупка. Не бива да изпада в дупка. И ни трябват базови мощности. Твърди се, че може да се изградят големи мощности от 150 мегаватта с батерии. Само че това е изключително скъпо. И как държавата ще компенсира такива инвеститори? Как добре, ще ги накара? Защо? Също само в България мислим за такива огромни фотоволтаични паркове. Отново ще дам пример с Германия, просто там се запознах с ситуацията. Там абсолютно забранено върху земеделска земя да се изгражда фотоволтаични централи. А ние тук сякаш мислим точно обратното, как ако можем насякъде да сложим панели. Абсолютно сте прав, защото Германия много точно си е изчислила необходимостта от земята. За нас, българите, явно земята нищо не означава. Сега има далавера, сега трябва да спечелим. Само че соларните панели се изграждат предимно на неплодородни земи, защото излъчват радиация. И тази земя става още по-неплодородна. Говоря за големи мащаби. Не ви говоря, че ако си сложите на къща, нали, ще ви облъчат. Да. Да. Но пак ви казвам, няма план. Добре. Варианта, в който предприятията, тези, които са по-малки и средни, да, които работят, да кажем, на една смяна, т.е. през деня, и произвеждат своята продукция от нужда от електроенергия. Защо там няма насочени законодателни промени, така че да улесни, примерно на покрива, те да си изградат така фотоволтаична централа и през деня, когато всъщност идва тази енергия и когато е пика на тяхното потребление, те да си подпомагат всъщност. Пак ви казвам, това е въпрос на планиране и законодателно, и енергийно, и инженерно. Ако в момента вие имате, да кажем, фабрика за лютенец. И вашия работен режим е такъв, че работите в светлата част на денонощието. Енергоемък сте безспорно. Ами, представете си целият процес с всичките поточни ли, машини. Варенето, да, бъркането и всичко останало. Това е енергоемко. Вие си разполагате един соларен парк, който вие си изграждате за ваша сметка върху вашия покрив. Но
диспетчера, който контролира вашето производство, т.е. от ЕСО или от ЕРП-то, той е длъжен да знае какво се случва и откъде се добивате с енергия. Вие си го изграждате, съгласувате го, много е тежка процедурата, все едно ще правите АЦ, честно ви казвам. Те са милиони изисквания. Съгласувате го и работите. В случай на авария той е длъжен да ви подаде електроенергия. В случай на недостиг също, това изисква много сериозни инвестиции от ЕРП-тата в преносната система, в трафопостовете, в подстанциите. И тук се пита задачата. Държавата, посредством своята роля в Европейската комисия, може ли да извоюва такива безвъзмездни средства за ЕРП-та, за да не повиши цената на услуга? Още повече, като говорим за зелена сделка, ето да. Това е зелен тип сделка. Точно за това говорим. Ако аз съм ЕРП-то, пък вие сте държавата и не ми давате нищо, но ме карате да върша инвестиции, които са над тези, които съм предвидил, за определен период, ще дигнем цената. Точно така. Най-логичното нещо. И кой ще пострада? Крайният потребител. Без значение дали сте в ролята си на консервна фабрика, в ролята си на обикновен човек. И съществува риск за сигурността на електроенергийната система. Защото това е постоянен ток. Соларният ток е постоянен ток. Ако говорим за соларен ток. И там има съвсем други физични зависимости, за да се преобразува той в нужния за системата. Нали не си представяте, че всички потоци от електроенергия ще са на ниско напрежение, ще трябва да има такива, които са на средно и на високо. И това преобразуване води до загуби. Кой ги покрива тези загуби? Как се регламентират? Още нещо важно. Тази бъдеща енергия, като влезе в микса на страната, как ще се продава? На какви цени? Много хора, много бизнеси ще вземат кредити. Но нямат предвидимост как ще се продава. Каква част от тази зелена енергия задължително трябва да влезе в микса на страната? Някой това упоменал ли го е? Българската електроенергийна борса готова ли е за толкова бърз сетълмент? Нали? Защото за разлика от други мощности, солара още по-бързо генерира и трябва да го проведете. Не, не може да го задържите, защото нямате батерия. Ако го сложите в системата, може да я претоварите. Няма яснота по това нещо. Добре. Кога най-после всъщност се изгради един план? На фона на очевидно поетите ангажименти за затварянето на мариците, които дори в момента са основния производител на електроенергия в България. А реално времето буквално лети, когато се заговори за затварянето на въглищните централи, от тогава до сега минаха близо 10 години. Не говоря само за българските, в европейски мащаб. Вижте, а ние не мръднахме с един сантиметр в някакъв план, който да изградим или стратегия, която да следваме. Аз не виждам стратегия в управляващите, нито в предуправляващите, как България да стане енергийно сигурна държава. Тя има поети ангажименти за износ на електроенергия, търговски договори през държавните си дружества. Но това, че само говорим, а нищо направим, е показателно. Нали си представяте, че нито може от днес за утре да изградите огромни соларни паркове, защото това е планиране, логистика, договаряне на резервни части, договаряне на панели, договаряне на целия необходим набор от това нещо. А това отнема месеци с войната в Европа, с всички... Да, всъщност част от суровините, необходими за производството на панели, идваха от Русия. Точно така, и от Украина, и не е това въпроса, защото ако трябва да ви ги доставят от Китай, да кажем, с един огромен кораб, примерно, заради войната са затворени от отежнени търговските пътища. Нали се сеща, че този съответен кораб трябва да влезе в Черно море, да пристане на българско пристанище, да бъде разтоварен и да бъде изграден. Това отнема много време за планиране. Много време чисто физически. Процедурата е изключително тежнена. Има неща, които при индустриалния добив на електроенергия трябва да бъдат облекчени, за да се случи това нещо. То се планира с години и се изгражда с години. България, например, има остър недостиг от специалисти и такива монтажници за соларни паркове, да кажем. Това никой не го отчита. Всеки се брои монтажник. Само, че едно е да го монтираш на... Наскоро случайно ми попадна една статистика. В Флорида най-търсените хора, най-търсената професия всъщност е именно такъв човек, който именно монтира фотоволтаици. Именно. И друг е въпроса, че ние тук говорим само за фотоволтаици, защото обществото се е фиксирало там. Но ВЕИ-тата не са само фотоволтаици. Това са и ВЕЦ-овете, това са и геотермалните централи, това са, ако щете, и централите на биомаса. По цял свят големите държави, дори развитите държави, предпочитат да правят електроенергия от преобразуването на отпадъците. В
центъра на Виена има една такава инсталация. Нито един виенчанин не се опаква. Мислите ли, че по-модерна, по-сложна технология изобщо ще дойде на дневен ред, просто да я дискутираме на политическо ниво в България, на управленско да го кажем? По-сложна технология за добив на електроенергия от какво? Производство от какво? Каквото и да е ВЕИ. Има предвид, че дебата, дискусията тотално отсъства в България. Съсредоточаваме се върху панелите, защото изглеждат най-достъпни, най-евтини и най-лесно изградими. А в дневния ред няма никаква дискусия. Вижте, за мен е много странно също така, защо никой не говори за ядрената енергия и нейното развитие, при положение, че България е ядрена държава с мирни цели и то с изключително сериозни традиции. И големи възможности да продължи да поддържа тази. Ами да, да, ама за да продължи да ги поддържа, трябва да има държавна политика, в която да се обучават кадри, да се усвояват нови технологии, да се получават разрешения. Аз такова нещо не виждам. Вижте за Белена Коста. Сега презаредиха пети блок, пуснаха го в паралел. Окей, имаме гориво, чудесно. Шести блок предстои да излезе за планов ремонт, чудесно. Но когато премахнем базовите си мощности, тецовете остава една огромна дупка, която със солари няма как да бъде запълнена. Не може да бъде запълнена. Чаира претърпя тежка авария, по въпроса не се говори. Това е най-голямата естествена батерия в Югоизточна Европа. Нали? Знаете какво представя ПАВЕЦ Чаира? Помпено акумулираща водно-електрическа централа. Има излишък, помпа водата нагоре. Има недостиг на електроенергия, пуска надолу. И за това не се говори. А ремонта ще отнеме години. Но и за това не се говори. Цената на природния газ е висока. Ние ще докараме някакви два кораба. Кога, къде, на каква цена, пак не се говори. А и какво ще правим след като свършиха стал тези два? То е ясно, че ще свърши. Сега има дискусия за цените на електроенергията, за цените на парното. Топофикациите казват, искаме с 100%. Ей, този социален ефект, кой ще го понесе? Как ще го понесете? Аз ако одобрят такова повишена цена, да, ще се откажа от парното. То ще там крайно неизгодно. Не само, и се пита в задачата. Две неизвестни има. Аз ще мина на отопление, да кажем на ток. Няма да мина на дърва, по обясними причини. Натоварвам електроенергийната система. От друга страна, съответното топофикационно дружество губи абонати. Какво се случва? Там бизнес плана съвсем, бизнес модела на функциониране съвсем ще така, издиша, да. И почвам да консумирам енергия, която я няма. Защото натварям системата. Съответно, аварируността ще се повиши. Ако един блок до сега е бил на парно, на централен тец и мине само на електроенергия, какво се случва? ЕРП-то ще се види в чудо. Кои са спешните стъпки, които трябва да предприемем, защото годината е 2022-а? Реално ние наистина нямаме никаква идея какво ще правим и с електроенергията, и с природния газ. Какво е нещото, което веднага трябва да се предприеме като план, като стратегия, за да може да... Ами, то това е аварийно-спасителен план нашето. То не може да е стратегия вече. Те хората, късно е за стратегия. Те си взеха всички държави, си взеха авансите по зелените сделки. Ние още не са ни доодобрили финално. Нали си давате сметка къде сме ние, къде са другите държави. Пък и с плана, който предлагаме всъщност просто да произвеждаме свърх батерии. То това няма да ни реши проблема. Ама вижте, дори да е удачно решение, изработването на такова съоръжение с такъв голям капацитет, чисто инженерно и физически, също отнема време. Ние нямаме опит в поддържането на тези системи в такъв мащаб. Могат да възникнат различни ситуации, аварии. Какво правим тогава? Нали, не си представяте тази ултра мега голяма батерия, като една голяма батерия на... Де да дам, като един голям акумулатор. Това изисква време. Еко министерството трябва да се произнесе, че може да се произвежда, да се съхранява. Ще има най-различни ситуации. И още повече, какво правим с хората, които са взети в теца, в мините и така нататък. И по какъв начин ще ги преквалифицираме, за да тръгнат да правят каквото и да е друго? Те самите, те са в голяма степен енергетици, са технически грамотни. Можем да ги привлечем като хора и персонал за поддръжка на така наречените соларни паркове с батерии, но това е само една част от тях. А с другите какво се случва? Миньорите, например. Да, какво правим с тези хора? И всички ние, като български граждани, потребяваме електроенергия във всякакъв вид. Горивата скачат. То е ясно. Защо държавата няма план? Държавата просто няма план. Сега разчитат на това, че е лято и не се хаби електроенергия, защото няма достатъчно компетенция. Да не... То също и с природния газ. Добре, че сега настъпи момента на криза. Добре, и какво правим тогава? А какво правим зимата?
Именно. И не само зимата. Разберете, цената на тока е тази величина, която влияе върху всеки един човек, върху всяка една стока, във всеки един момент. А ако цената на електроенергията се повиши, всичко се повишава. И точно не ми е ясно... Дори да задържаме за физическите потребители цената изкуствено, тя другата ще компенсира. Тя може да ме задържате като физическо лице за вкъщи, ама като отидем с вас в магазина или като отидем на бензиностанцията, как точно ме задържате? И ще платим това двойно. Двойно. Инфлацията се засилва. Пак имаме нужда от електроенергия. За да работи един бизнес, има нужда от предвидимост и ресурс. Като му спрете електроенергията или като му оскъпите, той става неконкурентно способен. Казвате, че има диференциация. Тя не може да е вечна. Ние сме поели ангажименти и след две години максимум трябва да... Пълната либерализация. Абсолютно. На битовия потребител. Така. И тогава какво става? Вместо да плащаме, да кажем, 150-200 лева за мегаватт или 15-20 стинки на киловатт, ние ще плащаме толкова колкото е на пазара. 300, 400, 500. Тук вече ножицата става сериозна. И едновременно с това влизаме и в еврозоната. Тоест, ние няма да влезем така, както се твърди, защото ни казаха, че не сме изпълнили разни условия, но... Което е повече от видимо, между другото. Повече от видимо за мен и за вас. За някои хора в управлението невидимо. И пак се връщаме. Трябва да има планиране, прогнозиране и управление. Енергетиката е ключа към националната сигурност. Ако видяхте, спират ни гъста и какво правим? Добре, няма да, няма да е с Газпром. Добре, имате ли авариен план? Ми нямаме. Те ще дойдат, ма къде ще се регазифицира, ма на каква цена, ма кога ще дойде до България физически? Какво се случва, не е ясно. Искаме кромката да работи. Как да работи? На нея електроенергията е скъпа. На електроразпределителното дружество става още по-скъпа, защото държавата казва, бе, правете си каквото си иска, нали, по къщите, друг да се оправя. Става така. Нали, затова е система, нали, затова е мрежа. Нали, за да може и ти да помогнеш на нея, когато тя има нужда, и обратното. Ако разсъждаваме така, не знам. Не виждам държавата как се оправи. Говорим, че искаме да сме модерни. Искаме да имаме електромобили. Ето електромобил очевидно се движи на електричество. Откъде ще дойде при положение, че имаме недостиг? Да го внасяме? Чудесно, ще даваме пари на други държави. Нямаме абсолютно никаква идея какво ще правим, когато трябва да затворим тецовете. Много сме радостни, че ни направиха дерогация за търговията с Петро, но много сме радостни. Чудесно. И после, като изтече дерогацията, просто няма никакъв... После вече ще управлява някой друг и тогава този проблем ще е на неговата глава, а пък ние вече ще сме излезнали. Общо взето всяко нещо в България така се случва. Сигурно, обаче проблемите, които замитаме под килима, станаха по-големи от килима. Те просто го дигнаха във въздуха този килим. Не знам българското общество доколко си дава сметка, че в момента, нали, се правим, че нищо не се случва с тази електроенергия. И то е така, защото КЕВР казва, ми, ние ще въведем диференциация при битовите потребители за цената на електроенергията. Искам да питам, като ще го въвеждате, имате ли дефиниция за енергийна бедност? В закон, в наредба, в каквото и да било. Да е ясно описано кой е енергийно беден, за да може легитимно да се възползва от тази преференция, нали, тази помощ. Същото като с горивата. И какво като има някакво намаление от 25 стинги, предположение, че то скочи с 30. Нали, нямаше да има горива над 3 лева. Само преди месец и половина Асен Василев каза, направи това изявление. Да, а след месец и половина горивата са 3 нагоре е много. И къде ти е? И все още не има ясен и механизъм, по който ще правят отстъпката с тия 25 стинги. Това вече не знам как се го измисли, аз не мога да си го обясня. И пак се връщаме. Те неглижират енергетиката. Защо? Защото им е удобно да не говорят за нея, защото имаше един скандал с една корпорация. Добре, но това не решава проблема. Няма ли електроенергия? България престава да съществува на карта. Просто изгасва. Физически изгасва. Как може да накарате един пенсионер да седи на тъм? Ами, младото поколение, ямо спрете интернета да видите какво се случи. А бизнеса? Какво прави с бизнеса? Ясно, че на никой не го интересува бизнеса. Какво се случва с него? Ако го интересуваш, ще да има срещи, да има договореност, да има взаимни отстъпки и да се върви в посока, дайте да се справим с ситуацията. Очевидно, че няма такива.
ние се опитваме какво да живеем като на Северния полюс, или вечен ден, или вечна нощ, да добиваме електроенергия, или да нямаме електроенергия. Не става. Ние сме свикнали да имаме достъп до електроенергия по всяко време. Така ни е устроен живот. Така ни е устроена и икономиката. Така, какво ще спре градския транспорт в София? Ще спре метрото, за което се даде страшно много пари. И какво, трябва да излезем да се бутаме с колите? Пак разход. Наистина, финални думи, понеже просрочихме времето. Спешно, вие какво бихте направили днес? Спешно бих се взел да мисля за внедряването в България на иновации като малките молдовни ядрени реактори. Спешно бих поговорил с всички по веригата от производител до преносна система и регулатор в електроенергийната система за въвеждането на така наречените Smart Grid системи, и спешно бих въвел в българското законодателство дефиниция за енергийна бедност. Това е спешно. Благодаря ви за това участие. Надявам се да сме ви били полезни, макар че говорихме за проблеми, които съвсем скоро отново ще бъдат дневния ред и се чуем какво да правим.